Здравейте! Сега ще правим снимка върху дърво. Ще ви покажа как аз всъщност правя това нещо. То се казва трансфер. Трансферира се една снимка, която сме разпринтирали на възможно най-тънката хартия върху едно парче дърво, което сме решили и сме си избрали. Може да бъде едностранно или пък двустранно, както е в този случай. Това вече е по ваша преценка. Може да бъдат снимки, картинки, надписи, каквото вие си пожелаете. Когато е надпис, важно е, преди да го принтирате, да го направите огледално. В смисъл такъв, както сега пише примерно "искам", трябва да бъде наобратно самия надпис, защото при слагането върху дървото да излезе правилно. Не знам дали ме разбрахте, някой път, когато правя с надпис, ще ви покажа. В случая ще правя снимка от сватбата на хора. Просто съм извадила някаква снимка, за да ви покажа. Първото нещо, в моя случай, е самата дървена плоскост, да я поизкурим, за да бъде по-гладка. Да не е супер гладка, но просто да бъде възможно най-гладко, което може. Гледайте да не усещате грапавинки, да има някъде щръкнали стърботинки. Моята шкурка е 220. Можете да си вземете от всяка железария. Самото действие хич не е трудно, но е доста пипкава работа и доста чакане отнема. Лепилото, което аз използвам, е ето това. Трансфер гел се казва. От него нанасяме едно доста добро количество върху дървото. Моето вече е на привършване. Има хора, които го правят с шпатулки даже, за да нанесат директно по-голямо количество, но аз предпочитам да бъде с четка. Важно е да го правите в една посока. В смисъл да не правите ту така, ту на така, а да бъде само единствено в една посока. Сега съм нанесла само веднъж, но мисля да го направя още веднъж, за да бъде по-обилно и да съм по-сигурна, че ще залепне хубаво снимката. В случая е много важно самата снимка да бъде добре залепена, да няма въздух, защото после при премахването им, за да останат цветовете върху дървото, трябва да е била добре залепена. След като сте намазали дървото, може вече да залепите снимката, но аз за още по-сигурно предпочитам да намажа лепило и върху самата снимка. Има хора, които е киснати във вода, но на мен този метод не ми харесва, защото се разпада самата хартия малко или много във вода, като е била накисната. Хартията също, лепилото върху хартията също нанесете в същата посока, както сте нанесли върху дървото. И да бъде обилно и навсякъде. Първата стъпка от трансфера е добре намазаното лепило и работата доста бързо, защото самото лепило засъхва бързичко. Размажете го добре, да не се виждат много линии. Няма как да не се виждат заради четката, но все пак да не е много. Така. След като сте нанесли лепилото билно, е време да залепим. Залепва се с лицевата страна надолу. Хубаво е предварително да изрежете снимката в същия размер, в който ще лепите. Понеже моето дърво е с фриз, затова е по този начин. Гледайте да го сложите равномерно, след което притиснете добре и изкарайте въздуха навсякъде. Ето тук съм имала нещо, което не ми е било равно. Не съм го изшкурила добре.
Извадете възможно най-много въздуха, който е между дървото и снимката. Всъщност това е една от най-лесните стъпки, която трябва да се направи за трансфера. Внимавайте при натиска да не скъсате самата хартия, защото когато я скъсате, вие ще залепите пак, нали, по същия начин, но после когато премахвате хартията, точно там ще има ръбче. Така ще бъде засъхнало. И няма да можете да премахнете една минимална част от хартията, ще си седи беличко. Когато го правите в домашни условия за вкъщи, за себе си, не мисля, че е чак такъв проблем. Но аз се старая всичко да бъде добре залепено. Така. След като сме го залепили, това, което следва като стъпка е едно чакане. Чакането е между 4 и 5 часа поне. Следващата стъпка след изчакването, аз оставам това да чака, но имам друго, което е залепено и всъщност вече съм изчакала този период. Заради лепилото ще прегъна, да не го отцапам. Следващата стъпка е премахването на хартията. Как го правя аз? С вода. Отдолу имам мотайки от други хартии, които съм правила преди това. Само да оставя четката. Сега, тук идва пипкавата част. Трябва добре да намокрим хартията, за да я сваляме. Аз го правя с обикновена домакинска гъбичка за чинии. И започваме леко да тампонираме отгоре, за да намокриме хартията. Тук това трябва да се прави доста внимателно, защото при премахване на хартията може леко да свалиме и от цветовете, които трябва да са останали на дървото. Но това са рискове, които няма как да не се случат, но придава един ефект на леко застарена снимка, която, нали, все пак е върху дърво. Ще видите как се получава. Сега, след като сме понамокрили, ето виждате как започва да прозира, започваме леко да притъркваме. Започва да се обелва хартията. Ето, не знам дали се вижда. Започваме да се поприбелва. На мен, понеже с гъбичката ми е лесно да намокря, но не ми е лесно да премахвам хартията, мисля да я оставя гъбичката и да започна действията с пръстите. По-лесно ми е и малко по-бързо става. Една идея по-бързо става. Тук вече няма какво да обяснявам, освен да внимавате с ъгълчетата. Те най-лесно се изтъркват и падат. Надявам се в случая да не паднат, но ето първото ъгълче, което падна, защото е имало въздух между хартията и дървото. Всъщност ето така, надявам се да го виждате. Забели се леко, надявам се накрая да стане като ефект. Да не ми се наложи да го правя повторно. Ето виждате, започна да излиза вече снимката, да се показва, да се разпознават лицата. Хубаво от време на време да поотстранявате от хартията обелките. И така продължавате, докато не спре да се бели хартията. Когато хартията е добре намокрена, се бели доста бързо, но
Но и все пак не бързайте много, защото при прекалено бързане може да свалите повече от картинката, отколкото се получава добър ефект. Ето вече се вижда снимката доста добре отдолу. Хубаво е да почистите с гъбичката, по-лесно става отколкото с пръсти. Виждате, че колкото и да чистате, излизат се още и още, защото на външен вид изглежда обелена, но всъщност, повярвайте, не е хич даже. Има още доста да се бели. Мисля да ви покажа всъщност, когато ви изглежда вече готова, защото на мен, примерно в момента, на пръв поглед, ми изглежда готова. Има цветовете, всичко изглежда много добре. Ето виждате, изглежда готова. Но мисля да я оставя едни 10 минути да поизсъхне, защото в момента всичко е доста мокро. А знаете, когато е мокро, цветовете стават по-ярки. И ще ви покажа ефекта след 10 минути при леко изсъхване, какво се получава. Така, оставим я за момента и след 10 минути ще се върна и ще ви покажа какво ще правиме все още. И така, ето, преминаха 10 на минути, поизсъхна, не знам дали се вижда как вече е побеляла и де факто се вижда, че не е свалена цялата хартия, която трябва да премахнем. Сега продължаваме просто да мокрим и да отстраняваме хартията. Аз го правя това вече само с пръсти, без самата гъбичка, защото с пръстите си усещам, когато свалям от хартията, дали има все още за излюспване, както аз му казвам, да го излющя. Съвсем малко е останала, но трябва да се премахне. Особено по лицата на хората и по по-тъмните части на снимките и картинките е хубаво да бъде добре изтъркано, защото там най-много си личи, когато изсъхне и побелее. Това с изсъхването може да го направим 2-3 пъти, за да сме по-сигурни, че сме свалили цялата хартия, за да виждаме колко е останало от нея. Но в случай, че все пак така се случи, че вече сте го лакирали дървото и при изсъхването се види леко побеляване, може да го изтъркате с мокра кърпичка. На мен ми се е случвало след изсъхване да се наложи да търкам с мократа кърпичка, да премахна още от хартията, която не съм била забелязала. Така, хубаво изтъркате, премахнете хартията. Когато вече с пръстите си не усещате да се търка нещо допълнително, ами само влачите тези, които вече са по картинката, опитайте се да отстраните възможно най-много от тях и пробвайте още веднъж да търкате. Правете го нежно и леко, а не с голям натиск или пък под някакъв наклон с ногти или нещо друго, защото по този начин ще излющите отдолу картинката. Може да ползвате кръгови движения, както на вас ви е удобно. Премахнете и от самата хартия, на която правите всичко възможно най-много от тези люспички хартиени, защото после при лакирането може да се залепят за плоскостта и след като е лакирано те се залепват един вид.
и става нелицеприятно. След като сте готови, смятате, за да изчистите възможно най-много, само секунда. Вземете някаква домакинска кърпа или парцалче, каквото на вас ви е удобно, и леко и внимателно с докосване отстранете възможно най-много от хартията. Хубаво е да го гледате на добра светлина, за това ще отида в другата стая, ми е по-добра. И ето, вече е в почти готов вид. Това, което следва като действие, е да го напръскаме с един доста обикновен лак за коса, за да застопориме нещата. Убедете се, че сте отстранили всичко отгоре и напръскайте обилно. Това, което следва пак, е чакането. Отново ще чакаме може би около половин час, за да довършиме с лака за дърво. За момента сме лакирали само с лак за коса, за да фиксираме снимката. И така, след като е изсъхнал вече и лака за коса, е ред да лакираме дървото с лак отгоре. Това е моя, който аз използвам. Той е матиращ, но вие ако решите, може да си вземете и с блясък, какъвто вие пожелаете, но според мен става по-автентично с мат. Все пак това е дърво. Преди да го отворите, хубаво е малко да се пораздруса, да се поразбърка. На мен капачката ми е счупена, затова не го правя много интензивно. След което е време да действаме. С четката нанасяме отгоре, отново в една посока, както е лепилото и всичко, което правихме. Гледаме да бъде в една и съща посока, за да няма големи разлики. Нанасяме един сравнителен слой, нито дебел, нито тънък. Виждате, той има леко бял оттенък, който мен първия път доста ме притесни. Мислех си, че съсипах всичко, но когато изсъхне, то става прозрачно. Не нанасяйте прекалено дебел слой, защото при изсъхването се надига, става малко по-високо. Ако пък е прекалено тънък слоя, в последствие може да се обели отдолу снимката. Затова аз нанасям нещо средно, поне според моето виждане. И да бъде навсякъде равномерно. И, мили приятели, това е абсолютно всичко като стъпки, което аз правя. Има хора, които правят доста повече стъпки или пък доста по-малко, спестяват си. Това вече е личен избор и начин, както вие искате да го правите. Накрая се получава нещо ето такова, само че в случая ще бъде с тази картинка. Ще ви го покажа вече и след като изсъхне, но това отнема още около 1 час. Поне за моят лак, който е на водна основа. Чао за сега! Ето вече и готовата снимка върху дърво. Ако на вас не ви се занимава с всичките тези неща, може да направите поръчка към мен. Мястото, на което Facebook страницата, на което може да го направите, ще го видите отдолу в описанието под клипчето. Чао, чао!